За да разбереш как протича процеса на сънуването, трябва да си запознат с цикличността на съня. Всяка вечер сънят има цикъл, приблизително 90-минутен цикъл. През около 90% от този цикъл ти спиш без да имаш съновидения и обикновено в края на този 90-минутен период сънуваш с видение. Тоест това, което разбираш под сън, когато някой те попита ти какво сънува с нощи. Този цикъл се повтаря отново и отново всяка вечер през цялата вечер, като в началото на нощта съновиденията са много малко и кратки. Възможно е даже изобщо да ги няма. А когато краят на нощта започне да наближава, около 4 часа сутринта и след това, съновиденията постепенно стават по-честени, продължителни и ясни. Затова, ако искаш да сънуваш осъзнато, трябва да съсредоточиш силата на вниманието си през втората половина на съня. Има и в предвид, че е много важно за възстановяването на нервната ти система и поддържането на цялостното ти здраве да спиш в периода между 10 и 4 часа сутринта. Съня е пряко свързан с обработването и запомнянето на нова информация. Хората, които системно имат лош сън, често чувстват нервност и се оплакват от проблеми с паметта и съсредоточаването. За една нощ средностатистическият човек може да има 4-5, понякога и повече сънища. Може да разбереш, че някой сънува докато наблюдаваш очите му когато спи. Ако те са спокойни и неподвижни, значи човека спи без да има съновидение. Ако се движат очестено, значи сънува. Това е относно цикличността на сънищата. Утре ще говоря за тяхната природа.